Уважаеми дами и господа, Димитър едва ли ще намери моя акт за раждане, но вие приготвихте ли вашите сватбени снимки? Време е да посрещнем един от най-артистичните шлагермейкери в света – Ленард Коен. Your beauty in a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dog. And dance me to the end of love. Yeah. Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel your moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of. And dance me to the end of love. Now dance me on and on. Dance me very tenderly and dance me very long. We're both of us beneath our love. We're both of us above. And dance me to the end of love. Yeah. Children who are asking to be born. Dance me through the curtains that our kisses have outworn. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. And dance me to the end of love. Господа, Ленард Коен. Красиво! Изключително, изключително красиво. Адаш, поздравявам те. Изключително красиво изпълнение. Благодаря. Да си жив и здрав. За Димитър като Ленард Коен гласувайте на номер 17-738. Уважаеми зрители, по време на изпълнението видяхме част от вашите сватбени снимки. Благодарим ви. Аплодисменти за вас. Врапчо! Стана някакси много приятно. Много ръчукото. Ми так, освен много доброто ти изпълнение, ти свири на живо, да, на цигулка. И свирих на живо. Искам това да използвам... рядко се случва в това шоу. Някой свири на живо. Но искам да използвам момента да благодаря на Еми Миндова от Симфоничния оркестър на Българското радио за този прекрасен инструмент. И това беше наистина едно уникално удоволствие. Благодаря. Благодарим да чуем какво мисли многоуважаемото жури за твоето изпълнение. Започваме с Юли. Юли. Благодаря, седни си. Юли, преди да продължим, извинявай. Това е твоя детска снимка ли? Колеги, покажете. Сигурен си, че си момченце? Не. Ти сега ли го разбра? С това сукманче, братче. Как сукманче? Не са ли панталонки с тиранки, бе? Това е снимка от народната милиция, когато се жениха нашите. Така ли? О, не, майко. Бяха ме изоставили. Да. Добре. Хилде. Да. Да. Толкова финес, толкова класа, толкова... Знаете, аз преди да изпълнението, когато споделих на Юли, че аз всъщност не го харесвам него много, защото аз намирам някаква неискреност. Не, сега ще ти кажа за паспорта, като се замисля, че тая цигулка е по времето, когато аз съм подарила паспорта си на него.
И това ми въздейства още повече. Но друго искам да ти кажа, споделих на Юли, че той не ми въздейства по някакъв. За мен има нещо неискрено в него. А ти ми въздейства. Не стига, че приличаш страшно много на него, много, а успя прилича да ми въздействаш. Което вече показва невероятния актьорски талант, който имаш. Благодаря. Аз ти благодаря. Вънки, виждам, че и ти сложил не сватбена снимка. Не, разбира се. Не, но семейна снимка. Това е племето. Това е племето. Племето на племе. Фънки. А това е пещерата, предполагам. Да, да. Това, което страшно ми хареса, е че съчета образа с свирането на живо, което беше много интересно, много готино. А категорично ти се справи много добре с образа, защото ти просто си много добър актьор и можеш да го направиш. Неговото пеене, ти имаш този глас с подчертани, облагородени ниски. Много в английски, където го нали? Това е добро, благодаря си. Английския ти се отдава. Хилда имаше отзад един плакат, на съвестно Хилда е най-красива. От кого? От тях двамата ли? Не, не, семейство отзад, не видях само, напише Хилда е най-красива. Благодарим на журито. За Ленард, като Димитър Коен, гласувайте номер 17-738. Обратно беше за Димитър като Ленард. Но той е едно и също, защото той толкова много прилича на него, че... Да, бе, хората, зрителя е интелигентен, бе. Гласувайте номер 17-738. А повисвайте още веднъж за Витака. Браво! А сега, уважаеми зрители, останете с нас! И вкъщи! Е,